Днес ще сменим маслото на този CLS. Това е тройка дизел. Абсолютно нищо сложно няма. Развива се пробката на картера. Маслото изтича. Сменяме масления филтър, който е тук горе. Слагаме нов. Наливаме масло. И това е. Накрая ще занулим и сервизния интервал. Вече сме под колата. Ето как изглежда отдолу. Предварително сме махнали тези две кори. Едната е метална, другата е пластмасова, които седят под двигател и под скоростите. Пробката се намира ето тук. Развива се с 13 ключ. Има дифтунга, разбира се, медна. И източвате масло, събира 8,5 литра. Хубаво да имате нищо да си избърсвате. Изчаквате го хубаво да се източи. Докато се източва, можете да отворите отгоре масления филтър, да го смените и него. Можем да отворим капачката на двигателя за наливане на масло, за да може да изтича по-лесно долу. Ето тук се намира масления филтър. Развиваме тази шапка и вътре седи масления филтър, който е елемент. Докато чакаме маслото да се отседи хубаво, подготвяме си масления филтър. Ето кожуха, махаме от него два опръстена. Един е мъничък тук. Използвате или шило, или някаква много малка отвърка. Вадим тези старите опътнения, това са опръстени. Така, слагаме новите. Не забравяйте, след като сложите новите, да сложите малко масло по тях, за да може като се навиват на обратно място си, да се навият лесно, да припузват, а не да забират. Така хубаво трябва да се намазни. Ето и малкия. Така, слагаме филтъра обратно. Така. Пробката задължително трябва да сложим нова медна дифтунга. Ето, тази старата я хвърляме. Старата се втвърдява и след това не може да опътне. Тази е мека. Така, масленият филтър е сложен. Пробката е стегната. Наливаме новото масло, както вече споменах, събира 8 литра и половина този двигател. После палим колата. Оставяме да проработи около минута, за да може да се напълни масленият филтър с масло и тогава гледаме нивото. Какво е, дали трябва да се долее или не. Накрая слагаме корите отдолу, преди това поглеждаме дали има някакво сълзение от самата пробка. Ако всичко е наред, слагаме корите под двигателя и колата е готова. Сервизният интервал се занулява последния начин. Давате ключа в първо положение. След това избирате менюто, в което се вижда 0 км с ето тези два бутона. Така, когато дойдете на това положение, тук в страни имате бутон за зануляване. С него натискате 3 пъти бързо, докато чуете този звук. Така, следващото нещо, което правите, натискате копчето надолу и виждате ето това меню. Трябва да отидете на Confirmation с минуса. С минуса следете надолу в менюто и натискате ето този бутон. Този бутон е за влизане напред в менюто, този е за връщане. Натискаме. Така, избираме Full Service със същия бутон. И така, за да излезете най-бързо в менюто, от менюто можете да махнете просто ключа. За да получите резултат от това нещо. Сега, секунда само.
Така, в момента трябва да изчакате автомобила да няколко минути да се изчисли сам сервизния интервал. 7-8 минути се чака и ще покаже реално колко километра има до смяна на масло. Така минаха 2-3 минути, не беше нужно повече. За да проверим сервизния интервал, даваме първо положение на ключа с един от тези два бутона. Идваме в това положение и натискаме надолу. Ето, сервизният интервал вече е занулен и показва новите километри, които автомобила може да мине до следващата смяна на масло.